Здравейте и с прогнозата за времето. С слаб до умерен вятър от изток-североизток в страната ни започна да прониква малко по-хладен и влажен въздух, но температурите остават сравнително високи. След обед над по-голямата част от страната ще има разкъсана облачност, по-значителна над северна България. На места в Дунавската равнина и по брега на морето са възможни слаби рамежи. Максималните температури днес ще бъдат между 17 и 23 градуса. Над планините ще има разкъсана средна и висока облачност. Повече облаци и мъгли ще има само по част от старопланинското било. Ще духа слаб до умерен вятър от изток и югоизток. Температурите слабо ще се понижат, но все пак ще остане топло за сезона с максимални стойности, положителни и по най-високите върхове. На Мусала температурата ще бъде около 5 градуса, а на Ботев и Черни връх около 6 градуса. Такава беше прогнозата за времето. Желая ви хубав следобед!